Изпоти се от бягане, бе, момче. Изпоти се от бягане. Чак ти се е обърнал лигавника наобратно. През последния половин час Брайан и Кенди не са спряли да се гонят. Ей, уча, дай да обърнем лигавника. Амели се опитваше да спи, но неуспешно, защото постоянно и бутаха си кошеки, защото клатеше. Леко. Ой, ой, ой. Чакай. Чакай, аз ще го извада. Кенди, пъсни. Леко, Кенди. Тичайте. Тичай, Брайан. Тичай, Брайан. Тичай. Хайде, тичай след него. Тичай, мамо. Тичай. Хайде, тя ще хване. Тичай. Хайде, Кенди, върви след Брайан. Викни я, Кенди. Кажи, Кенди. Мамо, мъкнеш ли? Го! Го! Здравейте, приятели! Навън продължава да бъде бяла приказка. Аз съм във външната стая, само и само, за да мога да се радвам на тази красота. Чакайте ви да ви я покажа. Сега ще отворя. О, защо не се отваря, бе? Добре. Първи опит неуспешен. Всичко в момента е замръзнало в скреж и е просто супер красиво. Е там в дъното може да видите гората, всички дървета са побелели. В същото време е слънчево и тук във външната стая е сигурно 30 градуса, супер топло е. Но за съжаление няма да мога, мислях да редактирам видеото тук във външната стая, обаче Амели заспа, Брайан заспа, така че ще трябва да седе вътре, за да ги слушам. Чакайте да влезе, че аз съм попотник. Днес няма особено много задачи и ще го караме по... Ох, имам чувство, че ми се размрежва погледа. Ще го караме по-спокойно, тъй като е събота и съботата е за почивка, за някакви такива домашни задължения. Трябва да поправя вкъщи, защото Брайан имаше много енергия тази сутрин и на 5 пъти ми идеше да си хвана чоколата и да си тръгна. Не знам дали тези от вас, които имате деца, ви се случва, но има дни, в които си има чувство, че той се опитва по всякакъв начин да ме изкара извън равновесие. Предизвикваме, примерно казвам, не влизай за телевизора и той нарочно седи и с най-хитрия поглед само ме гледа и прави леки-леки стъпчици. Направо ви казвам, че понякога ми е да си точно да се събера багажа и да кажа адиос, отивам на почивка на Малдивите за една седмица, оправите се. Но това е смисъл, децата ти носят не само щастие, но и те карат понякога да искаш да си откъснеш главата. Почти съм готова с подреждането на кухнята, измих чиниите, напълних мялната. Аз не знам дали ви показах новата ни печка, как изглежда, то не че се вижда много, но тя още не е напълно готова, защото тук трябва да се сложи една лайсна, тъй като печката е вградена и не е достатъчно голяма. Но като цяло, ето така изглежда, може да видите и зелените ми чорапи. Вчера направих списъка, който ще ни трябва за пазаруване. Избрах още две неща, които ще готвим. И като цяло чакам Мики да се прибере, той отиде да мие колата. Очаквам го да се прибере и да ходим да напазаруваме, защото хладилника ни е за продаване. Слава Богу и двете деца заспаха едновременно, така че сега след като по-подреда сядам да редактирам видеото. Имам идея в главата ми, която не съм много сигурна как ще стане, но като цяло имам идея да правя влогмас. Не обещавам нищо, но защото супер много хора ме питаха дали ще правя влогмас, мисля, че ще правя.
бъц. Бибип. Кажи бибип. Лекичко, внимателно, бъди нежен. Бъди нежен. Айде, Сашо, го сгубиме. Бъц. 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 Бъц, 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 бъц. Дупета ти е навънка, бъц. Дупета ти е навънка, бъц, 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 бъц. Бъц, бъц, бъц. Хайде на тебе. Бъц. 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 Айде покажи. Покажи нам или как се играе с това. Това спомняш ли си го, че беше твое? Спомняш ли си го, мам? Оп. Внимателно. Внимателно, мишенце, да не я удариме. Внимателно, любовченце. Спомняш ли си ти как се играеше с това, ми, мамо? Ой, ой, ой. Току-що се прибрахме от пазар и имам чуш, че пазарувахме 4 години, защото избрахме най-наподходящото време за пазар. Събота, вечер, когато целият град е излязъл и отишъл в най-големия супермаркет. Купихме хиляди неща, които въобще не бяхме планували. Отидох с един огромен списък и купихме двойно повече неща, които не знам дали ни трябват. Но винаги е така, когато отидеш гладен в магазина, така че не ходете гладни. За сметка на това, Брайан изяде един цял плик с кротони, защото иначе тичи целия магазин и аз му бях подготвила кротони. И викам, ще сложа малко повече, за да може всеки случай да има. Той толкова много му харесаха, че ги изяде всички деца, не знам как ще вечеря. Искам да ви покажа какво купихме на Амели. Ето това най-прекрасно боди на света. Толкова е сладко с еднорог и заедно с поличка. Боже господи! Канелче за моята душичка. Тати, я покажи какво хапваш. Два кремвирша. Кремвирши, бе, не са наденички. Кремвирши са. Наденички са дебели. Няма тънка. Тънката наденица е кремвирш. Каква е разликата между кремвирш и наденица? Кремвирша е млано гадно месо, събрано в едно пластмасово отвратително гадосно. Гадно, гадно. А наденичката е за пресовано месо, които са вкусни. Мисценце? Да. Никой няма да дам на теб си кремвирш. А ти какво правиш? Аз правя пилешки пържоли от Бут. С сушени домати, чери домати, песто и... Това не знам как се казва. Аспарагус. Аспержи. Аспержи, да. С аспержи. Това е една от новите рецепти. Аспержи на голос. Аспержи, да. Аспержи. Една от новите рецепти, където намерих в Pinterest. Канела. It's good for you. Мики, хуй си душка канелата. Между другото, пак в Pinterest има рецепта как да си направиш ароматизатор за къщата, който хай на Коледа. И вътре слагаш канела, такива борови клончета. Трябва да видя още нещо. Ще взема утре да отида в гората тук, да насъбера неща и ще си направим, ще ви покажа как. Айде. Я искам да видя, много интересно. А, показва ли си им нашето дръвче? Да. Купихме си, тук продават босилек, пресен босилек, само че в такова. И още много неща такива, да? Да, всеки пресни подправки в саксийка. И по принцип издържа една седмица, но това явно, защото е топло тук и го поливаме постоянно, много благоприятно му влияе нашия дом. И то започна да расте и беше стигнал до тук. Е така, до тук беше станало като дърво. Мишо ли гаже много вкусно. Още да. От сега. Да, но надяваме се. Обожавам сушени домати, хора, за тези, които не знаят. Аз лея сушени домати. И вижте какво ме чака мене. Не знам дали ви е казала моята женичка, че се редуваме с... Стиси, какво ти е мръсничени? С... мието на печени. Покажи се тебе! It's good for you. Разкажи им, бе. Е, ми да, и ми редуваме с чиниите и сега е моя ред. Ма няма. Тебе. Защо си показвам мене? Еми защо ще показваш мъслите, че
причини. И защото да видят какво ме чака, да ме съжаляват. Ами те видяха. Вижте, много е мъчно. Много е мъчно. Айде затварям, за да ги измия на проса. Айде. Бай-бай. Чао. Исках просто да ви пожелая лека нощ. От мен, от Амели, от Мики. Брайан вече спи. Сега е време и на Амели да я смена и да я приспа. И най-накрая ние да си легнеме. Им чувство, между другото, че деня вечер, като имам две деца, не е до там, нали, 12 часа, примерно от 8 до 8, а е 342 часа. Имаш ли такова чувство? 342 часа. Добре, айде, че някой почва да... Довиждане, бай-бай! Боп!